Здравейте, хора! Купихме си къща! Това е първият път, в който ни виждате. И причината е, защото тъкмо започваме да снимаме нашите YouTube видеа. Желателно е да се представим. Аз се казвам Тереза. Аз се казвам Маргарита. И какво друго да кажем за нас? Това е напълно достатъчно. Ние решихме, че искаме да сменим градската среда с селска такава. Дай наново. Здравейте, хора! Купихме си къща! Всъщност отдавна си мечтаем да живеем на село и сега това беше първата крачка от нашата мечта, просто да си купим къща. Може да си представите, вече виждате горе-долу в какво състояние е къщата. Не е за бутане, но пък не е и за нанасяне. Имаме много дълъг път да извървим. И сега нека да ви разведем из нашият имот, нашата нова къщичка, и да ви покажем с какво си имаме... С какво се захващаме. Да, с какво се захващаме и как ще процедираме. Може би ще ви разкажем малко и какви са следващите неща, които ще правим. Имаме си вече някакъв план. Всъщност, закупуването на къщата отне някъде около 2 месеца, може би даже почти 3. Та ние имахме доста сериозно време да обмислим. И да си направим някакви планове, какво всъщност ще правим с къщата, когато я закупим. Да. Но това ще ви разказваме малко по малко в следващите епизоди. Сега нека ви разведем из нашия имот. Сега искаме да ви покажем как изглежда къщата. И така, хора, ще започнем от двора, тъй като вече сме отвън, и ще ви разкажа горе-долу, може би, какво е състоянието в момента, какви неща искаме да правим, и разбира се, някои от нещата все още не ги знаем, все още не знаем напълно, въпреки че си имаме някакъв план, все още не знаем точно какво искаме да се случва с някои части. Разбира се, не сме изяснили цялата ситуация на 100%, но тепърва предстои това да правим малко по малко. Също така, няма да правим ремонт на куп изведнъж, със сигурност ще правим поетапно много от ремонтите, така че просто ще имаме време да доизясняваме къде какво ще се прави. Няма да бързаме, всичко ще го правим внимателно, премислено, изчислено, просто защото все пак имаме някаква финансова граница и също така нямаме и цялото време на света, но ще се постараем да идваме възможно най-често и да вършим възможно най-много работа, като планираме това лято, тъй като сега е пролет, планираме това лято да свършим някои от ключовите апдейти на къщата, като например до началото на есента някъде мисля да сме приключили с банята. Също така ще правим някои промени, ще бутаме някои от стените в къщата, вик инсталация, ел инсталация. Има си доста работа, така че малко по малко ще се опитаме да напредваме. Ще видим колко време ще отнеме всяка част, ще видим колко пари ще отнеме всяка стъпка, и спрямо времето и парите всъщност ще преизчисляваме планът наново. И сега нека ви покажа за какво става дума. И сега започваме от тази част, която тук що снимахме. Има доста хубава тревичка. Мисля, че нито е детелина, нито е райграс. Ето, тук има малко детелина, но не е лоша тревата. Трябва даже, може би, ако я поливаме, ще стане още по-добре. Ще си я косим и така. Минавам от дясната страна на къщата, където всъщност се води, може би, северо-источна. Натам натам някъде е изток. От тук изгрява слънцето горе-долу според мен. И може би тук вече някъде е север. Така че тази страна е
една от най-студените и то се вижда, защото тук има най-много мухъл от цялата къща. От целият двор има предвид. Да, това е дворът. Може би тази част, защото въпреки всичко я огрява слънце, така че мисля, че тук ще съдим нашите домати, краставици и всичко, което решим, тъй като бихме искали предната част на двора всъщност да си остане нещо като част за отдих и сме предвидели разни работи. Например, много искаме да има огнище и си го представяме може би някъде ето тук. Също така след време искаме да направим, тук искаме да има цветя, да е по-организирано. Не искаме да има домати, краставици, изобщо някакво земеделие в първата част на двора. И за това ще пробваме тук. Сега някои опитни хора може би ще кажат, тук е много студено и сенчесто. Може и да е така. Ще пробваме. Ако наистина е прекалено сенчесто в тази част, просто ще преправим първоначалната стратегия. Тук предните собственици са си имали кътче за отдих, защото казаха, че лятото в тази част отпред е доста топло и те за това са се крили тук. Тук са си слагали басейн. Но аз даже ние обичаме слънцето, аз обичам да пече. Може би ще пече прекалено много там. Ще измислим и ще видим. Всъщност ние сега се опитваме да опознаем двора. Малко по малко ще опознаем природата тук и растенията, и сянката, и посоките, и всичко. Така че, да, малко по малко ще се запознаваме с този двор. Тук, виждате, имаме една септична яма. Отваряхме я при един от първоначалните огледи. Горе-долу всичко е наред. Дълбочината е, мисля, че 3 или 4 пръстена, колкото са, предполагам, че са по около 1 метър, така че около 3 до 5 метра дълбочина. Ще видим в какво състояние и дали има нужда от чистене или пък от издълбаване надолу, но е съвсем нова, не е стара, т.е. направена е при няколко години, което е хубаво. Тук е ъгълът и краят на нашия парцел. Тук няма нищо, това е просто нещо, което ще изхвърлим. И в тази част на къщата, което всъщност е задната част на къщата, има няколко постройки, които ние планираме изцяло да премахнем, защото изглеждат като катуни. Общо взето няма да ги отварям, вътре има изцяло боклуци. Също тук има малко, т.е. не малко, ами сигурно доста голямо количество въглища. Също ще изхвърлим. Всичко тук ще отиде в контейнера. Ще разрушим тези сгради. И да, като казвам сгради, те са някакви постройки. Както виждате, доста примитивно направени. Вътре има дървен материал за горене, гуми, всякакви глупости. И ето така изглежда от западно-южната страна на къщата. Доста добре изглеждат самите стени. Къщата е конструктивно много здрава. Има и добър покрив, или поне до тук какво сме видели. Улуците са стари, но просто са окей. За сега функционират. И всичко е нагледно добре. Ние вече сме идвали няколко пъти. Това не ни е за пръв път. Правили сме преди да купим няколко огледа. Ние я купихме горе-долу преди около преди около седмица. И от тогава сме идвали няколко пъти, но по някакви други... не сме работили много. Сега ще ви покажа. Тук за пръв път си вкарах колата в двора. Всъщност причината да не мога да я вкарвам допреди това е, че пътят ни беше кален и доста проблемен.
И сега ще ви покажа какво направихме. Ние записахме видео, просто ще го качим в някои от следващите седмици. Всъщност тук пътят беше кален и се затъваше. Както виждате, засипахме пътя. Използвахме във видеото, ще видите всъщност какво направихме от началото до края. И използвахме 2 камиончета с чакъл. Добре се получи. Все още трябва да се позаравни, защото не е трамбовано и трябва да се мине броени пъти, няколко пъти, за да може да се потъпка. Но общо взето изглежда прилично. И ето така изглежда нашата порта. Ето тук си имаме едно много хубаво дърво. Това е джанка. Много е красиво и стъплото му също. Но баща ми каза, че може би е болно и ще се опитаме, понеже вижте има тези мъхчета. Ако някой може да даде някаква оценка на здравословното състояние на това дърво, нека да пише в коментарите. Според баща ми е болно, но не е за отсичане. Ще го кастрим и ще се опитаме да го спасим и да го излекуваме, ако всъщност нещо му има. Все още не сме се интересували прекалено много. Имахме си други ангажименти. Но ако някой знае, нека да пише в коментарите. Тук имаме още няколко. Това е лешник, който ще видим колко и той всъщност се държи, как ще се държи този сезон. Няколко такива хръсталовидни. Това също е джанка и всъщност в двора има доста джанки. Да, така изглежда. Ето тук е краят на нашия парцел. Ние засипахме до някъде. Идеята ми беше да засипем всъщност до края, но не стигна точно и така ще го оставим за сега. По-нататък, ако има нужда, ще засипваме отново. Това е общо взето. Самата къща се намира в полето. Ние сме пред последната къща. Ето това е последната къща. Нямаме никакви съседи. И общо взето почти не минават хора в нашия район. Всъщност, което ние търсихме като ефект. Тук имаме една лоза, която лоза планираме най-вероятно да отрежем. Ще видим какво точно ще правим с нея. Със сигурност ще я оставим един сезон, за да видим как е, какво е гроздето, колко ще я изрежем, защото се вижда, че предният собственик всъщност може би я е рязал преди, но в момента не е в добро състояние. Ще си я подрежем и ще видим какво ще се случи с нея, но определено ние не използваме грозде нито за алкохол, нито за ядене. Не ядем, не обичаме и по тази логика би следвало най-вероятно да я премахнем. Тук имаме и бунар, което е много хубаво. Тук имаме, аз много се зарадвах на тези, защото са ми много любими. Имаме много от тези цветенца, аз не знам как се казват, но ние ги ползваме за болки в ушите, когато те боли ухото, си капваш една капка от това цветенце и то помага. Всъщност аз дори в София съм си взела от баба саксия, за да си имам. Ако ме заболи ухото, просто го ползвам и е супер. Така че тук има ужасно много от това цветенце. Ако не знаете, може да го ползвате за болки в ушите. Нямам представа как се казва, но знам как работи. Прекрасни са. Растат навън, живеят навън и ние го държим дори на терасата. Целогодишно си е супер. Така, и това е с тази част. Тук сме в момента пред къщата. Имаме едно такова. Нямам също представа как се казва, но е готино. За сега ще си стои. Даже, може би ще си стои, не знам. Маги нещо не го харесва, но ще видим. И тук за дърветата, че одеве не ги споменах, това е джанка.
Всичките тези, които са цъфнали по ръба на имота, всъщност са джанки. Ето там. Това даже вече в съседите, мисля, че но отново е джанка. Тук имаме една череша и това също е ябълка. Тези нямам представа точно какви са и какво се случва с тях. Те предполагам, че ще бъдат преместени. Това тук, според мен, даже не е тръгнало. Доколкото разбрах от предния собственик, са някакви диви, взети от полето, което не знам, не съм сигурна точно какво ще се случва с тях. Предполагам, че ще ги местим или премахнем изцяло. Тук също имаме една ябълка, която е по-млада, малко е подпряна и се вижда, че тръгва да пада на една страна, да се катурва, така че ще видим какво ще правим с нея. Ще се опитаме, може би, да си остане там, където е, с някакъв тип поддръжка, но ако не стане, просто ще замине и тя. Тук във ъгъла на самият двор имаме едно иголисно, не съм сигурна точно също как се казва. Аз доста не ме бива с имената, така че не съм сигурна какво е това, но то за сега ще си остане, много е приятно и мисля, че ще си му е добре тук, като порасне и стане голямо. И това е общо взето с двора. Не е голям, не е малък. Аз, когато тръгнахме да купуваме къща, аз исках доста по-голям двор. Представях си, че ще ми бъде супер с 1 декар плюс, може би 2 декара къща, двор. Но в процеса на търсене осъзнах, че това ще бъде ужасно трудно за мен. Сигурно няколко дена ще трябва да поддържам, ще ми трябват на седмица, за да поддържам двора. И за това всъщност премислих и промених моите цели и желания и намалих размера да бъде под 1 декар, като в момента къщата, която купихме, е с около 600 квадрата двор, което ме устройва напълно. Постижимо е за обработване, за отдих, за автомобил, за друга постройка и за едни нормални седмични часове поддръжка. Просто не искам да ми отива цялото внимание, време и енергия само за да оправям двора. И така, сега нека влизаме вътре в къщата да ви покажа в какво състояние е и какво ще правим. Ще ви обясня горе-долу какво сме си намислили, а пък по този начин някой може и да даде акъл и всъщност да ни помогне. Така че, нека да отиваме навътре. И ето това е входът на къщата. Започваме с това странно изобретение, предверие, което ние все още обмисляме какво може да направим с него, дали да го реставрираме и да го ставим в този вид, дали да го разширим. Чудехме се дали да го разширим. Проблема е, че тук е прозорецът и ако го разширим, ще закрием прозореца. Дали да преместим прозореца. Тук има доста неща, които могат да се помислят. Може да си го оставим и така. Прекалено е малко, ако искаме и обувките и якитата да стоят тук, но да, това ще го мислим в движение. Ето тук си имаме някакво малко пространство. Тук аз гледах какви шкафове могат да станат. Това са около 20 и няколко сантиметра. Тук може да влезе някакъв шкаф все пак. За обувки, например. Но ако има и якета, просто е малко тясно и за якета, и за обувки. Така че ще го мислим. И ето така влизаме в къщата. Само да ви добавя, че
Всъщност този диван ние го донесохме вече, защото го намерихме на много изгодна цена, пък това, което е нужно е само да се изпере. Перфектен е, има малко косми от куче, но всъщност е в перфектно състояние и за това решихме да избързаме и да го купим много по-рано, отколкото всъщност трябва. Така че да, за сега ще го подместваме, защото ще ни пречи. Сега ще ви кажа какво може всъщност да очаква, какво всъщност сме намислили да правим и ще разберете колко много ще ни пречи, но това е. За сега ще го преместваме. Ето тук имаме един прозорец, гледащ към входа, към пътя, общо взето. И това е едно малко предверие, което всъщност ще изчезне. Сега ще разберете защо ще изчезне и какво ще правим. Тук има прозорец, който върви към кухнята. И това тук, ето тази стаичка е кухнята. Нашата идея е ето тази стена да бъде премахната. И сега ще разберете защо. Така, това е коридорчето. И нека да дойдем към кухнята. Така, може би първо да ви покажа. Ето тази стена искаме да бутнем и тази стена искаме да бутнем. Ето тук е входната врата, откъдето дойдох. Така, след което ще бутнем и тази стена. Тук няма да може да се бутне натам, но ще бутнем тук и ще се опитаме да отворим тези две помещения, като цялото това пространство и тук до тук стената някъде, цялото това пространство да бъде хол и кухня заедно. За да може влизаш през вратата и си там, където по принцип ще се стои по цял ден. Да дойда към кухнята отново. Тук смисъл, както виждате, всичко ще бъде изринато, изхвърлено. Къщата е почти в състоянието, в което идвахме на оглед първия път. Единствената разлика е, че може би е малко по-разхвърлено, защото ние вече идвахме, носихме разни работи. Ето, донесли сме си вода, защото ние пием само изворна вода. Това не е от магазина, както виждате и разликата в капачката от самата бутилка. Сипваме си изворна вода, като всеки път си сипваме различна. По принцип си сипваме от Петрохан, защото там много ни харесва, но сега, понеже има проблеми там, пътят е затворен, чешмата е затворена, сипахме от Банкя. Там е една от чешмите. Не ни харесва много, честно казано. Следващия път ще експериментираме от друга чешма, защото имаме си вкус и не харесваме всякакви води. Така, тук сме си донесли разни... всъщност, това са едни... баща ми ги подари. Едни селски ножици, които са най-вероятно по-възрастни от мен. И донесохме си пликове, донесохме си чували за грозде, чували за букук, просто за да ги ползваме изцяло за букук. Едно тиксо, което може да послужи за нещо и някакви такива неща, които като идваме ще ни трябват, като чашки, чай. Донесохме си малко гризинки, защото на село се огладнява май по-бързо, отколкото в града. И общо взето, така изглежда кухнята в момента. Както се вижда, вече сега в момента е след обяд и пече тук, така че тук в кухнята ще пече след обяд. Пък в хола ще пече сутрин. Така се получава просто. Ето така изглежда кухнята в момента. Всичко е за букука, както виждате, ще изхвърлим всичко. Разбира се, че не бихме изхвърлили тези красотички. Аз бих си ги ползвала. Отдавна искам да си купя гювечета и ето, че те гювечетата ме намериха мен, а не аз тях. И това е мивката, като в момента в имота няма вода от общината и пусната е вода от кладенеца и има помпа, която ето така си пускаш водата да тече. Ако се чудите защо няма как се казваха тези
за завъртане. Махнали сме ги, за да може системата, за да не ги натягаме, а системата да си има място, където да тече, така че те са леко разхлабени. Ако случайно иска да излезе вода, да си излезе и така. Общо взето, честно ви казвам, до сега никога не съм гледала тук. Сега заедно ще погледнем за пръв път какво ли има. Нищо интересно, нищо интересно и то очаквано. Така, някакви боклуци, които също ще изчезнат. Общо взето, да, всичко си е за хвърляне. Има доста високи прагове в момента, но това нещо ще се разреши, когато всъщност разбием стените и ще има подово, за това ще се дигне и нивото, така че няма да има никакъв проблем. Тези прагове ще заминат. И ето това е нашият хол. Тук ще бъде нашето холно място. Като, пак ви казвам, тук ще бутнем стените. Вече сме говорили с инженер. Ще бутнем възможно най-много. Значи тази стена, тази стена, докато е възможно, защото тук е комин, така че където е възможно. Тази стена искаме да я бутнем. Както виждате, тази е носеща стена, защото има два реда тухли, доста по-дебела е от, например, тази. Тази ще я бутнем без проблем. Тук може да имаме проблем, но сме говорили с инженер и ще сложим нужните подпори или каквото е нужно, или ще оставим някакви колони, или ще направим свод, ще видим какво точно ще измислим, но тези стени ще заминат, за да може това цялото да стане едно цяло пространство. Тук, например, ще си запазим тези столове, всяка къща на село има такива, но голяма част от нещата тук също ще заминат. Може би някои интересни картини може да си ги оставим, ще видим. Но общо взето може да кажете, тази кукла бяхме тръгнали да я изхвърляме и после видяхме, че е от керамика и се замислихме, че това всъщност може да е по-ценно, отколкото ние си мислим и може и да не е просто обикновена играчка, ами да има колекционерска стойност и затова я оставихме. Всъщност искаме да я изхвърлим, така че пишете ми, ако някой изобщо има интерес към това нещо. Не сме я проучвали все още. Тук имаме един грамофон радио, който видяхме, че няма му това, как се казва, стреличка, игличката. Така че може би е за ремонт. Не съм сигурна какво ще се случва с него, но тук сме си донесли малко кашони. Тук всичко ще замине, разбира се. Тази печица вече я палихме, супер е, обаче и тя ще замине, разбира се. Планираме тук това да бъде хола и просто тук да има диван. Разбира се, ще сменяме дограмите и планираме, понеже дограмите са 1,20 на 1,20 и са доста високи, не знам дали може да си представите, но аз съм висока 1,65 и те са ми направо почти до гърдите. Доста са високи, така че ще се пробваме да ги изкъртим. На къде и как, не знам все още, защото тепърва предстои да оголваме стените. Според инженера има шанс да вървят греди така някакси и да не може да се къртят настрани, но има шанс, ако това е така, значи ще можем да ги изкъртим надолу. Искаме да си отворим прозореца, за да може, когато пече слънце тук сутрин, просто да се огрява и да бъде хубаво. Слънчевата светлина е супер. И така, тук може би ще си сложим една камина, която ще бъде за извънредни ситуации, която няма ток, някаква по-газарска, разбира се. Тази ще замине. Или ще я предадем на вторични, или ще я подарим на някого, на когото е нужна и който ще си я ползва. Ние я палихме, супер е. Комините, всъщност, те ще ги чистим, разбира се, но за сега дърпат перфектно, така че може да си ги палим, докато сме тук. Ето тук има едно огледало и започваме с тази част. Тук са стълбите, тук има едно
пространство. Ние вече, само да добавя, че ние вече си донесохме част от бурканите. И тук е просто storage. Тук е като за буркани, зимнина и такива неща. И тук няма прозорче, това е просто фейк. Ето тук е банята. Горе-долу виждате в какво състояние, а всъщност може да видите, че слънцето точно е натам и в момента колко е часа, някъде след обяд към 4-5, слънцето ще грее точно от тази страна на къщата. Банята е в окаяно състояние. Ние, само да добавя, нито сме чистили, нито сме оправяли. В момента сме идвали само за някакви неща, които сме вършили, но общо взето, да, така изглежда. Ще чистим, ще хвърляме, ще оправяме, разбира се, ще правим ремонт, но общо взето в такова състояние в момента. Доста високи тавани. Ще видим в другите стаи, със сигурност няма да ги затваряме. Ще видим за банята дали ще свалим нивото малко, какво ще правим. Брат ми ни препоръча да смалим прозореца, но аз не съм сигурна, че искам. Може би този прозорец си е достатъчно малък. По принцип в банята няма нужда от огромен прозорец. Знаете, апартаментните бани всъщност дори нямат прозорец, пък са си окей. Така че може би ще го направим да се отваря по някакъв различен начин. Аз си мислех, че може отдолу да се отваря или нещо такова. Ще го измислим. И с това приключваме. В банята нямам какво повече да ви покажа. Тази стая всъщност, ето, тя е в дъното, т.е. тя ще бъде в дъното на нашето общо помещение хол и кухня, точно преди стълбите. Тук планираме, сега ще ви покажа какво има. Първо, тук има всичко. Това е била истинското място за трупане на боклуци. Тук има малко инструменти, имаше разни работи. Това всъщност още от сега го виждам, че е яко счупено и няма да го бъде. Ще си запазим сигурно само дървото, а пък това е за хвърляне. Тук има още печки, които също като другата, или на вторични, или ще ги подарим. И общо взето има неща за хвърляне. Общо взето има боклуци. Нищо. Тук има басейн. Имаме хамак, който все още не сме ползвали, но скоро ще тестваме. Имаме косачка оставена от предните собственици. Надявам се да работи. Все още не сме я тествали. И така, тук планираме, в тази стая, планираме да бъде нашето подобно на това помещение, но не точно. Тук ще бъде нещо като котелно плюс мокро помещение. Не сме решили точно как ще бъде разпределението, но си мислехме да е нещо от сорта да преградим част от стаята, може би или тази част, долната, или тази част, ако е тази част ще трябва да избием нов прозорец, но или тази част и ще направим някаква част от стаята да бъде котелно. Защото ще бъдем с термопомпа. То не е котел, но пак си има нужда от място, на което да се сложат всичките... Първо ще има бойлер, ще има самата термопомпа, всичките неща искаме да ги затворим на едно място, може би някъде тук. И останалата част на стаята ще бъде... Тук ще сортираме всякакви неща, които не искаме да се виждат в къщата, като например тук ще бъде пералнята, сушилнята, ще има шкафове за чершафи, одеяла, завивки, допълнителни възглавници например, за гости и всякакви такива неща, които всъщност не ги искаш да ги виждаш всеки ден. Просто тук ще бъде място за багажи, перално и котелно. Котелно имам предвид термопомпата и всичките към нея добавки, плюс бойлерите. Може би все още, разбира се, не сме го решили това нещо, но ще имаме или един или два бойлера. Ако един ще бъде доста голям и ще върви към банята и към банята на вторият етаж. Според баща ми, може би ще се губи
топлина, когато бойлера е тук, пък захранва баните, а не е точно в баните, но аз бих искала да освободим баните, да няма бойлери по стените и да бъде по-прилично. И така, това е с тази стая. И нека се качваме към вторият етаж. Не знам дали се вижда на видеото, но стълбите са доста стръмни, доста малки и е цяло предизвикателство човек да ги използва. Като в момента търсим решение за този проблем. Какво мислим? Ще се консултираме с няколко различни майстора, но първото нещо, което мислим, че може би ще бъде подходящо, да бутнем тези циментови стълби и да направим дървени такива. Като направим дървени, ще могат да се изработят по по-подходящ начин за мястото, тъй като мястото е тясно, на ширина и на дължина, а пък е високо, защото са високи таваните. За това се получава това стръмното. Ако се направят наново, ще се измисли по-подходящо, в смисъл ще се направят повече стъпала и по този начин няма да е така толкова стръмно и толкова високи, но пък това е един от вариантите. Другия вариант е да ги леем изцяло наново, да ги бутнем и да се прави кофраж и да се леят. Първата ми идея беше да се долее върху тях, но според инженера няма да е добра идея и сега ще ви покажа защо. Иначе вижте, така доста са. Според инженера тези стълби са доста тънки и той мисли, че ако се лее допълнително бетон върху тях, може да компрометира конструкцията. И аз ще се доверя на специалистите и разбира се няма да го направим това. Така че сигурно ако не могат да се преправят по никакъв начин, ще ги бутаме. Ето вижте колко е стръмно просто. Когато слизаш, аз нося сравнително не много голям номер обувки и кракът ми не може да се побере, така че горе-долу почти се слиза настрани. Така че ще видим. Това е една от големите въпросителни за мен лично, тези стълби, но ще ги измислим. И така стигаме до вторият етаж. Ще ви покажа първо, тук в дясно има ето това неизползваемо пространство в момента, като за тук ние сме планирали след време, това ще бъде едно от последните неща след 1-2 години, когато вече направим всичко останало. Тук ще има баня, ще затворим това помещение ето така. И понеже е доста тясно, може би ще има плъзгаща врата. Ще видим, ще го помислим по-добре, тъй като това изобщо не е спешно. Ще си направим долната баня, тази ще остане, в смисъл ние ще си изкараме вика тук, просто ще си стои така, докато не му дойде времето. Когато му дойде времето, вече ще сме си изкарали водата тук някъде, ще си заградим, ще видим какъв ще е най-добрият вариант за стена тук. Тук също тавана не е нисък изобщо и за това просто ще направим стена тук. И двете ни бани ще бъдат доста малки, но пък, хей, ще имаме две бани, така че ще се справим и в двете. Аз много исках да имам вана изобщо, защото сега в апартамента, в който живеем, имаме вана и ми беше голям кеф, обаче няма да имаме място нито в долната баня, нито в тази, затова просто ще имаме душове като нормални хора. Така, сега следва следващата част. Ето тук ще видим това, честно казано, дори не съм го мислила какво ще се случва. Дали ще си остане така бетон циментово или даже вижте каква чръшка има отгоре. Хоп, хоп. Дали ще остане така, дали ще го облицоваме в някакво дърво, не знам, честно казано. И сега стигаме към ето тази спалня. Тук ще бъде стаята за гости. Сега, след време ще бъде детска стая и изобщо ще бъде спалня номер 2, така да кажем, като това е по-малката спалня. Тя всъщност не е чак толкова малка, но не е и толкова голяма. Както виждате, е една огромна спалня. Тази спалня всъщност е доста голяма, сега като я заглеждам, но
Да, не е малка стаята. Тук има пак букучаци. В смисъл има завивки, някакви такива работи. Нищо, кой знае колко интересно. Някакви дрехи. Да, общо взето и тук таваните не са много ниски, но са добре, окей са. Тук имаме още една печка, която също ще видим къде ще я или ще питам баща ми дали му трябва на нашето село, на другото ни село, където съм оттам, или ще я дадем на вторични, или ще я подарим на някой. Общо взето тези печки няма да ни трябват, така или иначе. И да, общо взето е това. Тази спалня ще си я оставим за сега, докато правим ремонтите. Може би, ако някой път спим тук, ние все още не сме спали. В смисъл, нищо. Ние не сме пипали абсолютно нищо. Примерно, нямам представа какви са тези неща тук. Все още не сме отваряли такива неща, не сме спали в къщата, но тази спалня ще си оставим за последно да я изхвърлим, защото просто може да се наложи да спим тук. Хубавото в тази стая и в целия първи етаж е, че не е слагана никаква настилка, ами е на цимент, което означава, че ние няма да се налага да рушим, а направо ще надграждаме, което на мен лично ми харесва, защото ще ни улесни малко работата. Другото, което е, когато има сложена някаква настилка, не можеш да видиш какво се случва отдолу и отвътре, а пък ние сега много ясно може да видим, че няма никакъв мухъл. Тук на втория етаж, разбира се, няма да има, но и на първият етаж няма никакъв мухъл и всъщност на мен това по-лесно ни беше да видим проблем, ако има. Така, ето тук се виждат катуните отдолу, които ви показах вече, и слънцето ще залезе на там. Тук има още една джанка и тук са съседите отзад. Така, продължаваме нататъка. Ето тук вече, където минахме, и сега влизаме в в спалнята, която ще бъде нашата спалня. И ето така изглежда, доста е голяма. Като има и тераса, сега ще ви я покажа. Планираме в тази част да бъде леглото с някакви други, с нощни шкафчета и не знам точно дали ще бъде на така или на така, май ще бъде на така. И тук може би също ще отворим малко повече прозореца, този също е 1,20 на 1,20, стандартни са. И може би ще го отворим по-надолу или по-настрани, пак казвам, където имаме възможност, просто защото новото строителство, знаете, с големите прозорци е много по-приятно. И да, в тази част ще бъде леглото. От тази страна сме замислили, тъй като тук има един скосен таван, ето така, до краят, където е скосено, смятаме цялото това нещо да го направим един вграден гардероб. Всичко тук не е наше, ние нямаме почти наши неща. Единственото, което е наше, е ето тези възглавници, които са част от дивана, който вече взехме. Ние го взехме, както казах, втора употреба, но на много, много, много изгодна цена. Просто не може да си представите. Има косми от куче, но това нещо, след като се изпере с професионална, как се казва, прахосмокачка, не прахосмокачка, ами не знам как се казват тези инструменти, но като се изпере професионално, всъщност ще стане перфектен, няма никакви проблеми, така че да. И да, тук ще затворим един затворен шкаф и някъде тук ще бъде моят офис. Може би ще бъде ето тук, под прозореца. Този прозорец отново ще го отваряме, просто защото много са високи прозорците и да, не ни харесва. Така, направени са, както виждате, догоре и тук са догоре, а пък долу са доста, в смисъл, виждате масата, т.е. може да прецените горе-долу, доста са по-високо от масата и от стола и човек просто дори да седне не вижда навънка. И да, тук ще ми бъде офисът, тук ще има гардероб и това знаем за сега. Тази печица е много хубава, баща ми каза, че топли ужасно много, но пък ние
Не знам. Не знам дали ще се нуждаем от нея. Аз си представям малко по-различна печка долу, където ви казах, че ще ни бъде за извънредна ситуация, ако спре тока. Не си представях точно такава. Ще видим. Може пък тази да я монтираме като за начало, пък после нещо друго да се вземе. Ще сменяме вратите, ще сменяме всичко. Тези плочки, както ви казах, тук и долу е много хубаво, че няма нищо. Тук обаче ще ни се наложи да къртим цялата стая. Ще къртим всичко, защото това ще бъде спалня и просто няма как да е с плочки. Ще трябва да изкъртим всичките плочки. Споменах, мисля, че на първият етаж ще има подово отопление. Тук обаче планираме сега дали така ще бъде, ще видим и ние, и вие. Ако като записваме видеята по-нататък, ще видим как ще го измъдрим, но за сега планираме долу на първият етаж да има подово отопление, а тук на целия втори етаж да бъде с конвектори. В баните ще бъде на първият етаж ще бъде подово отново, на вторият етаж ще бъде с някаква лира. И тук също ще бъде с конвектори. И тук ще бъде с конвектори. Не знам, все още не съм се интересувала от квадратурите, които тези конвектори могат да обслужват. Не знам тази стая дали ще има нужда от 2 конвектора или от 1 конвектор. Ако някой... Разбира се, аз нямам представа колко е квадратурата на стаята в момента, защото ние взехме размери, но не съм ги смятала. Ако някой има представа според него за тази стая, дали ще минем с 1 конвектор или с 2 конвектора, да пише в коментарите. Всъщност да добавя, че се намираме в топъл район, не сме в планината, по-скоро сме в плато. Ето така изглежда, когато излизаш на терасата. Терасата е малко занемарена, но така е. Както виждате, доста е спокойно. Ето я макчето. И общо взето, доста е спокойно. Нямаме много съседи. Което всъщност ние търсихме като ефект. Ето ги съседите, които преди малко си тръгнаха. Те идват тук като ваканционен имот, ползват го събота и неделя, през лятото, през зимата всъщност си живеят в София. Това пространство, което преди малко ви показах с бокуците, някой ден си мечтаем да стане гараж. Ето това цялото нещо. До края на къщата, т.е. до тук и от края на къщата да направим един, може би, навес, може би не знам какво може да стане, дали може да направим и втори етаж над самия гараж. Не знам, това е прекалено далече в бъдещето и е в следващите 5 години план, може би, защото оградата с съседа малко е паднала, така че ние малко ще изправим и това нещо, когато се махне, тук ще се отвори още повече. Както виждате, тук има клечки и други бокучаци, които, разбира се, ние ще си почистим, ще си оправим. Къщата е много стабилна, което това ни спечели. Покривът също не е в крайно лошо състояние. Може да видите, че е сравнително добре. Сега, ето тук има едно подпокривно пространство. Няма да се качвам, тъй като стълбата всъщност стига до някъде тук. И за да се качиш, трябва да стъпиш тук и така малко катерачески умения трябва да имаш, но покрива изглежда много добре, няма никакви течове и няма никъде изгнили дървета, което греди, което всъщност едно от причините, поради които решихме, че тази къща ни харесва. Може да видите и тук, гредите са потъмнели, да, няма спор, но пък изглеждат доста здрави, никъде няма нищо проблемно и да, и така. Общо взето, това е за нашата къща.
И така, хора, това беше нашата къща. Надявам се да ви е харесала. С голямо желание ви обясних какво ще правим и всъщност с голямо желание ние си купуваме къщата и нямаме търпение просто да започнем всичко с ремонтите и с подобренията по къщата. Ако виждате някой съвет, който може да ни дадете, или може би сте видели моите обяснения и сте си помислили това няма да стане, може да напишете в коментарите. Ние нямаме нищо против да чуем различни съвети. Всеки човек е преминал през някакви различни неща, има различен опит и може да допринесе към нашата къща, да ни помогне ние всъщност да се справим по-добре с ремонтите. Това, което исках да кажа е, че ние ще се пробваме голяма част от ремонтите да си ги правим сами. Когато е нужно просто труд. Когато е нужно някакъв майсторлък, разбира се, ще разчитаме на майстори, ще си наемаме специалисти в дадените сфери, в които имаме нужда от помощ, а пък понякога, когато може, ще разчитаме на моят баща, който ще помага с разни работи. Започваме малко по малко, едно по едно всичко. Ние всъщност вече записахме няколко видеа, но първо ще качим това като наше стартиращо видео. Искахме първо да ви покажем къщата, преди да почнем да показваме какво правим по нея. Ние всъщност сме направили само едно единствено нещо, което е пътят. Вие ще видите в следващия епизод как всъщност аз и Маги сами направихме целият път. Разбира се, някой ни докара чакъл и ние просто го разнесохме. Ако мислите, че подобно съдържание ще ви хареса и ще ви е интересно как две момичета се справят с ремонтът на една селска къща, тогава абонирайте се, ще ни помогнете страшно много, ако оставите някакъв коментар. Кажете си мнението, бихме били щастливи да го чуем, освен ако не е супер гаден и прост хейт, разбира се, ако е просто някакъв съвет или ако харесвате или не харесвате нещо, разбира се, ние сме повече щастливи да чуем какво искате да ни кажете. Всеки съвет ще ни бъде полезен. Благодарна съм, че гледате и че ще коментирате. Оставете един палец нагоре или надолу, ако не ви е харесало. Абонирайте се и ще се видим в следващото видео. Благодаря ви! Чао!